Единственият пътник, който се качи на пътническия влак за Пловдив от гара Симеоновград в 12 часа и 6 минути, бе Грози Вълчев. Мъжът казва, че се притеснява от пандемията с COVID-19. Заради работата си обаче трябва да пътува ежедневно и предпочита влака като най-безопасният транспорт за момента. Всеки ден ли пътувате? Всеки ден на различни гари. Почти всеки ден. Спазват ли се мерките във влаковете? Ами да ви кажа, аз лично ги спазвам. Според мен около 80% се спазват. Доста хора има, които не ги спазват, не знам за какво, но трябва да се спазват. То е нещо, защото работа наистина е сериозна. Пътниците, които решиха да се качат на бързия влак от София към Свиленград 12:27, бяха едва трима. Сред тях и бременната в деветия месец Зиляна Жекова. Жената разказва, че у нея няма страх да пътува с обществения транспорт. Пътува за любимец, на гости, при роднини. Не се притеснявам. Няма опасност във влака? Не. Всичко е безопасно и с малкия съм пътувала. Даже и ми помагат за качване или пък за слизане. Няма значение за какво. От гара Симеоновград не си научита, че има минимално намаление на пътникопотока. Към момента хората предприемат единствено неотложни пътувания. Изчезнали са приключенците, които очакват влака с цел разходка, туризъм или просто романтично изживяване. Пътникопотока е намалял с може би 2-3-4%. Като цяло пътуват работещи и ученици. И хора сутринта вече за бързия влак, който за София пътуват, хора, които учат до болница в София, ползват го, защото е удобен влак, директен. Въпреки това, заради COVID-кризата няма отменени маршрути и на влаковите композиции. Дори обратното, пуснати са два нови влака, които са удобни за работещи и учащи. Основните дестинации от Свиленград са в посока София и Пловдив. Те са 8 пътнически и бързи и другите са товарни. Но горе-долу средно по 18 до 19 влака на дежурство на 12 часа. Въпреки по намалелия пътникопоток заради COVID-кризата на гарата са зачастили значително с дезинфекцията. Основното почистване се прави след преминаването на всеки влак. В чакалнята има дезинфектанти и указания за спазване на противоепидемичните мерки.